В уютна малка работилница топлият блясък на свеща трепти върху дървени играчки, инструменти и дърворезби. Въздухът мирише на пресни дървени стърготини. Джепето, стар дърворезбар с мили сини очи, бели мустаци и кръгли очила, седи на работната си маса. Той носи кафява жилетка върху бяла риза и дървени обувки. Джепето седи на работната си маса и внимателно издълбава малка дървена кукла. Той нежно оформя дървото с резбарски нож, изглаждайки кръглото му лице. Набръчканите му ръце работят умело, оформяйки малкия нос и боядисаните сини очи на куклата. Той спира, усмихвайки се гордо на творението си. Джепето внимателно облича дървената кукла. Облича му мъничка жълта риза, оправя кафявия му гащеризон и нежно поставя червени обувки на дървените му крака. Накрая поставя малка синя шапка с червено перо на главата. Той вдига куклата, възхищавайки се на работата си. Тази нощ Джепето се взира в мигащите звезди. С сключени ръце той прошепва: „Иска ми се да си истинско момче“. Мек ветрец мести завесите, носейки желанието му в нощта. Работилницата е тиха под мекото сияние на луната. Сенките се простират по стените, а светлината на свеща леко трепти. Появява се красива фея, носеща се във въздуха. Тя носи блестяща синя рокля, а златистата й коса блести нежно. Тя държи сребърна пръчка, която блести от магия. С нежна усмивка синята фея размахва пръчката си. Пътека от златни искри се носи във въздуха, въртейки се около дървената кукла, стояща на работната маса. Пинокио, дървената кукла, стои неподвижно на работната маса. Малките му дървени ръце и крака са неподвижни, а боядисаните му сини очи гледат празно. Изведнъж дървените му пръсти потрепват, краката му се клатят и мига! Нарисуваните му очи се отварят широко. Пинокио ахва и се изправя, оглеждайки се изненадано. С топъл, но сериозен глас, синята фея казва: „Пинокио, ти си жив. Но за да станеш истинско момче, винаги трябва да си мил, смел и честен“. Тя размахва пръчката си за последен път, преди да изчезне в нощта. Пинокио, малкото дървено момче, сега седи изправен на работната маса. Ръцете и краката му са сковани, но изпълнени с живот. Ярко сините му очи са широко отворени от любопитство. Пинокио прехвърля крака през ръба. Той се поклаща, прави малка крачка. „Ей!“ Той се върти от вълнение, но... Опа! Той се спъва в купчина дървени стърготини. Джепето, спящ на дървен стол, се размърдва, когато чува шум. Разтрива очи и поглежда към работната маса. Очите му се разширяват от шок, когато вижда Пинокио да стои и да се движи. Джепето се втурва напред, коленичи до Пинокио. Той нежно докосва лицето на куклата, а очите му се стичат със сълзи. „Жив си!“ прошепва той. Той грабва Пинокио в топла прегръдка, смейки се от радост. Джепето внимателно поставя малка кафява чанта на рамото на Пинокио. Пъха вътре лъскава червена ябълка. „Сега, момчето ми, трябва да отидеш на училище и да учиш“, казва топло Джепето. Пинокио щастливо подскача по кълдаръмената пътека пред дома им. Той маха за сбогом на Джепето, дървените му обувки щракат по земята. Птиците чуроликат, докато слънцето грее ярко. Тиха горска пътека с високи дървета, поклащащи се от ветреца. Лисица, висока, слаба лисица с оранжева козина, дълга, пухкава опашка и хитра усмивка. Той носи изискано зелено палто, кафяви панталони и носи дървен бастун. Котка. Ниска, пълничка котка с сива козина, закръглен корем и палав блясък в жълтите му очи. Носи закърпено кафяво палто и малка шапка. Лисицата и котката излизат иззад едно дърво. Лисицата върти бастуна си и се усмихва. „Къде отиваш, малко дървено момче?“ пита той гладко. Лисицата се навежда по-близо и прошепва: „Защо да губим време в училище? Елате в страната на играчките. Пълно е с забавления и игри.“ Котката кима нетърпеливо. Мустаците му потрепват. Дървените очи на Пинокио се разширяват от вълнение. Пинокио се поколеба, но после се ухили. „Страната на играчките? Това звучи невероятно!“ Той следва лисицата и котката по криволичеща пътека, забравяйки за училище. Лисицата и котката си разменят лукави усмивки. Оживена карнавална шатра стои насред прашен път. Червените и жълти тъкани се развяват на вятъра, а звукът от смях и музика изпълват въздуха.
Децата се смеят и играят без правила. Пинокио тича развълнуван през страната на играчките. Той грабва гигантска близалка, върти се на въртележка и си играе с играчки войници. Това е най-доброто място. Ай! Вика той щастливо. Докато Пинокио се смее, той изведнъж се почесва по главата. Чувствам нещо странно. Докосва ушите си. По-дълги са. От главата му поникват магарешки уши. Пинокио ахва, докато се оглежда в огледалото. Дървеният му нос е същият, но сега има магарешки уши и малка магарешка опашка. О, не! Той плаче. Трябваше да отида на училище. Огромен океан с вълни, разбиващи се под тъмно буреносно небе. Пинокио стои на скала и гледа към морето. Татко е там, казва той решително. Той поема дълбоко въздух и скача във водата, плувайки към откритото море. Огромна сянка се задава под водата. Изведнъж гигантски син кит с остри бели зъби и огромни очи изкача от вълните с широко отворена уста. Пинокио крещи, когато огромната уста на кита се затваря около него. Всичко потъмнява, когато той се преобръща в корема на кита и се приземява с плясък. Коремът на кита е тъмен и влажен, странни светещи риби плуват покрай тях и стените се движат, докато китът диша. Джепето, уморен и гладен, седи в счупена дървена лодка. Очите му се разширяват, когато вижда Пинокио. «Татко!» извиква Пинокио, тичайки към ръцете на Джепето. Те се прегръщат силно, щастливи, че са отново заедно. Пинокио се оглежда, замисляйки се бързо. Той изведнъж се ухили. «Имам идея!» Той се затичва към корема на кита и започва да го гаделичка с дървените си пръсти. Китът се гърчи и ръмжи. Китът си поема дълбоко дъх. «Ахчу!» С масивно кихане, Пинокио и Джепето са издухани от устата на кита, летят във въздуха и се приземяват безопасно в океана. Обратно в уютната работилница на Джепето, огънят пука топло. Звездите блестят пред прозореца. Пинокио и Джепето седят до огъня, увити в одеяла. Джепето се усмихва. «Ти беше много смел, момчето ми!» Пинокио въздъхва. «Просто исках да те спася, татко!» Мека златиста светлина изпълва стаята. Синята фея се носи грациозно надолу, а пръчката й свети. Тя се усмихва на Пинокио. «Вие показахте смелост, доброта и правдивост». Синята фея размахва пръчката си и златни искри се въртят около Пинокио. Дървените му ръце и крака се превръщат в мека, топла кожа. Дървеното му сърце бие за първи път. Джепето ахва, докато докосва лицето на Пинокио. «Ти си истински!» прошепва той. Пинокио, вече истинско момче с ярки сини очи и мека кафява коса, прегръща Джепето. «Аз съм истинско момче, татко!» Светла, весела сутрин пред къщата на Джепето. Птички пеят, а селото е оживено. Пинокио изтича навън, усещайки как истинските му крака се движат. Той се върти от радост, смее се. «Мога да бягам! Мога да скачам!» Джепето държи ръката на Пинокио, докато вървят по кълдаръмената улица. «Ти си най-големият ми подарък», казва топло Джепето. Пинокио се усмихва. «И винаги ще слушам сърцето си».